Mau kita pikir nama. Karena saya masih di United kan, kau tahu lah. Di United di sekolah itu. Jadi kau. Сега ще кажа. Така, отпусни се кого. Трябва. Така. И сега започва номера. Музиката малко по-силно. Хорошо. Махаме този стол. Дръж се. Дръж. Сега. Махаме този стол. Ще ви лежи дръж. Дръж се здраво, да бе. И последния стол. Готови ли си? Ръката горе, като балет. Готови за твои слайди. Три, четири. Дръж! Браво! Сега го нарази с това, нали? Сталете и си го замете. Идем, аплодисменти! Ей, сега горе!